Здравейте, приятели! Днес е събота, за някой е почивен ден, за други не е. Но аз, тъй като не ходя на работа, се водя, че не работя, но може би работя и повече от всички останали. Исках да представя моята нова придобивка, моите кремове от Diamond серията Zeitgard, от които съм много щастлива и доволна. До сега ползвах на Aloe Vera продуктите и съм опитала почти всички кремове. Много са хубави. Наистина подхранват кожата, доставят доста полезни елементи за кожата, като и я хидратират в същото време. Но реших вече да се поглези да мина на един по-висок клас кремове, които са подходящи за моята кожа и за жените въобще над 40, в която възраст съм и аз. Над 40. Така че серията Diamond, това е дневният крем. В състава си има активни частици, диамантини, които стягат кожата, които подобряват еластичността също на кожата. Дневният по-специално има УВА защита, защото нямаме нужда само на плащ, когато сме от УВА защита. Слънчевите лъчи са доста вредни за нашата кожа и имат нужда от нашата кожа има нужда от защита. Това е дневният крем, който е разкошен, много лек, луксозен, много приятен. Ето го и бурканчето, 50 мл. Ето това е текстурата, леко жълтеникава, много приятна, луксозна серия, която спомага против старението на нашата кожа. Разкошни са. Много съм щастлива, отдавна си мечтая да си ги взема. Всяка жена има нужда да се поглези и всяка жена заслужава да бъде, да се погрижи за себе си. Това е нощният крем. Той изглежда абсолютно като дневния, само че е по-различен за нощна подхранваща грижа. Това е шпатулката. Хубаво е да се работи с шпатулка. Слага се тук на ръката от кремчето, да не се бърка в бурканчето. И с точици по лицето се слага. И не както сме свикнали да размазваме по лицето си крема, а с потупващи движения трябва да се нанася. И както наскоро разбрах, не се мажи лицето отгоре надолу, а тук шията се мажи отдолу нагоре. Така че трябва долу-горе да знаем някои основни неща за грижа за тялото ни, за кожата ни. Това е околоочния крем в много удобна опаковка. За около очите. Със сигурност знам, че ще остана много доволна. С едно натискане, само лекичко, с една капчица и се нанася около окото. Така че погрежете се за вашата кожа. В момента има отстъпка. Давам също допълнителна отстъпка и от моята. Само за хората от групата. Така че всяка дама, която желая да се поглези, да се погрижи за себе си, може да се обади. Има ги по-отделно, има ги като комплект. Още повече наближава 8 март. Помислете кого можете да зарадвате. Най-вече себе си, разбира се. Желая ви прекрасен ден. Аз скачам в колата и отивам на разходка. Чао!